Game 2 във Fortnite с моят приятел. Аз съм Марта. За още видеа, харесайте видеото, дайте лайк, абонирайте се и ударете камбанката. Нека започваме да ги пръснем, Аре. да ги смажем. То е лесно тука. Аз не съм играл, но не знам че е лесно. Аз имам една победа. Добре. Чао, че сега ще сложа маската. Чакай сега, аз нямам друг. Аз имам две маски, които са с код, една маска с пари и един бакблинк. Точно. Съм бедния. Лесно е, лесно е. Приятели, после ще ви кажа два кода за маски в тази игра. Няма да умрем, бе, ние сме най-добрите. Тук е някой има ли Player 456? I have played these games before. Има Годзила тук. Тръгваме? Имаме 2 минути, имаме време. Ние не време да гоним още 5 пъти. Правим го. Като се обърни главата, скачаш и тръгнеш малко преди това. Ако сте ботове и не знаете как да играете, следите моите стратегии. Аз съм про. Пуще свърших. Ай, правим го. Ай, мина го. Коса? Браво. Не бе, един ми ден ще почна ден с него и той ще ме изкара, това да е точно начало. Приятели, аз си бях купил гридито и после го върнах за ето танц. Защото аз като бяха малък и като почна да играя тази игра, много исках този танц и да го върнах. Ма кефи саунда, просто. Този танц бях купил преди, ма бях си го върнал. Не знам колко пек. Мен преди много ма кефише и сега като взех много. Глей, браво. Браво, Марта. Аз искам да надраскаме полето. Мисля някакви вандали тук. Сигурно някой вандал не гледа. Еба си фейк куклата, бата. Бе, коф не го е минало. Не е толкова трудно. Айде, Годзила, вярвам в тебе. Давай. Тя Годзилата е алфа кръвата. Годзилата има шанс. Гледа как троли, бе. Някой да му направи танца да излезе отвънка. Айде, всички. Не, он няма мине. Има една жертва. Това не е като самоуби. То сте самоуби. Сега какво ще правим? Сега сме такова, всеки индивидуално. Да. Приятели, сега ще ви кажа такова, два кода за маската на Лъва, маската на Елена и да. Значи за маската на Лъва кода е 11692. А за кода за маската на Елена е да го намеря 787125. И също има още един код, който е за 100 милиона такива пари, ама по-ще го кажа, защото аз не в игра. Аз точно не съм го използвал, трябва да го използвам. Да, ползвай ги. Аре, давай. Четвърти сме. Ай, Марта, да, я вярвам в тебе. То Марто много харесва този скин.
Ето така, виждате ли, Марто Севан. Пращайте инвайтове всичко. Няма ви приемаме. А то друго такова. Аре, готови сме. Аз съм готов, почти съм готов. О, готов съм. Аре, правим го, аз съм втори. Аз съм втори. Май. Не си ли първи? Не, втори съм. Значи аз съм трети. Приятели, сега ще ви кажа кода за 100 милиона. Значи кода е 227 3 4 5. Това е кода за 100 милиона. Аз... Чакай, сега след една минута почва другата игра. Ти много кеф? Много. О, върнах се. Брат, как мога някой да умре от той нещо? Който ми е тук е някакъв робот. Той един път чулан е тук, защото той си направил бутона за такова да се взема оръжата на клавиатурата не с E, а с F. И тук напиши E. Един приятел. Да, един приятел. И после така умираш. Има 2 Годзили тук. О, гледай Годзила тук прави, гледай ти. Ло, агача. Не, ти си спомена видеото, радвай се. Той иска да участвам, ама... Не е толкова сигурно. Ето виж, имаме ти. Ето ударе. Виждате ли? Кутията. С панелката. Сега имаме малко ще катерим такива стълби, да, ще катерим стълбите. После... Или ще бъдем в тю като... Деца върти, или ще бъде бой с кирки през нощта с едно. Марто мини по... Сега ще ви покажа най-прекия път. Това е най-прекия път. Минавате по зеленото. Добре. Така, скачате, давате надясно. Надясно давате, да. После вдясно. По червеното, разбирам ги, бе. Аз тук съм мастера на Octogame. Давате, сега наляво давате. Има време една минута и 30 секунди вече. Аз че съм гнал за към 30 секунди отдолу нагоре, така че имате време. Е така. Първи сме. Това е най-бърза път. Аз един път тук, тук за сега паднах. И после за 30 секунди, останаха 30 секунди го минах. Първи сме. Ще скупя нещо от чопа. Абе. Наден съм тук. Аз сега се подготвям, ако е вечер, на лампите да хора. Как нямам толкова пари? Да съм да... Приятели, когато стигнем 200... Не, айде, сега ще кажа. Когато стигнем 100 абоната, ще гифна скин за 800 V-Bucks. На рандом избор. И също така, в описанието ще бъдат написани кодовете за тези скинове. Да, ще бъдат. За маските и за кутиите тези неща. Те мога ги видите сега, да ги ползвате. Те понякога маските са много бъгнати и другите не ги виждат, но... Но понякога не са, така че бъдете сигми. Ще бъдете модерни, ще бъдете випове. И ако не сте гледали сезона, втория сезон е много добър, гледайте го, ако не сте го гледали. Аз точно съм гледал. Но малко свършва много тъпо. Аз така да денсим на първо. Аз съм випът. Охо, Колизеума. Или кой там? Майто. Аз те ще го наричам вече. Карузел.
О, да не умрем. Да. Toto е най-тегло. Да, тук, защото тук не зависи от тебе. Зависи от колко хора. Дали хората са... Приятели, тук стратегията е, като кукът, като кръга спре да се върти и песента спре, бяга с спринт към най-близката врата. Марто, не сме горе-долу близко. Аз съм зад тези футболистки, гледай към ти със синото. Сега гледайте. Бягате сега, бързо! Бягате! С спринт, с всичко бягате. Сега бягам към 47-ма. Влязахме, аз влязах. Излете, ботове, работи, излете. Не, кой заключвам? Аз съм заключвам. Някъде ще ми трябват хора. Точно сме, але, браво. Чакай, ти си при мен, Давай, при теб съм, иска съм, бе. Марто! О, глей. Не се обичаме. Глей, какво прави Годзилата. Аз съм Годзилата, ама не... Не, защо го направих? Сега нещо колко е бъгнато. Сега не му бягам. Тук ли си за мен да си? Бягам към втора, към две. Да. Марто, ти влези ли? Не, ето го за някой, чакай. Влязохте ли се? Събрахте ли се? Да, влязох. Добре съм. Добре ли си? Да, добре съм, сейф съм. Добре, сейф си, браво е. Повече няма денсове. Защото като денсиш и после не можеш да спринтваш. Добре. Пълна тъмпочия. Приятели, аз лятото ще купувам нови части на компа, защото събирам пари. Ще има тунинг. За нови части, за процесор, видеокарта, такива. Да, към 37, ако искате. 32. Тук се събраха, ела, Марто, само, къде си? Чакай, не се събрахме. Не, аз умирам. Умира? Не умирам. Бързо 27. Идете. Не, бе. Бацка са ти идиоти. Идам. Не, 6, 5, 4. Майко, вляза накрая. Останаха 3 секунди. Много. Трябваше да си вляза. Марто, такова те казва и като си влязал или не си влязал. Чу ли? Да, казвам. Последния ниво. Напрегнато. Сега 42, така. Сега 47. 2, 7, 12. По едно! Къде? По едно сме, по едно трябва да влизаме. По едно ли? По един, ти няма влезеш, нали? Ще влязам. Влези ли? Не, стой вътре, или той умира, или двамата умират, или ти не умираш. Няма свободни, Мартине, стой вътре. То си ме заключи. Марто, рип. Спектейтвама сега. Отиваш там, има и никакъв подаръци, да, спектейтвам. Следва бой с кирки. Не беше ли ти деца скача? Гласа, не е глас. Не съм много сигурен. Не, нощта е сега. Сега ще се бием. Да хора се бия или да бъда предпазлив? Не, ще бъда предпазлив. Виж, аз стоих китара кирка. Кой дойде тука? Не, той има 50 секунди. Гледай, Годзила гони хирото. Онака там се скрил, една Годзила се скрил, никой не мога да гледа. На лампите може, приятели, като играете това, скачвате на лампите. Нищо, че те могат да скочите на лампата, защото могат да минават пред вас, но по-добре на лампите, защото така ще ги е страх. Не всеки може да види там. И също е сейф, ако стоите някакъв много тъмен скин и се скриете някъде
в леглата или по стълбите. О, гледай каква гонница става тук. Гузилата гони хирото. То май няма умрели. Аре, сега идва стъклото, аре, скачам аз. Аре, спечелих. Спечелих това ниво по-скоро, не съм умрял. Браво. Една футболна топка. И приятели, кажете дали гледате футбол, например, кой е любим отбор. Напишете в коментарите. Аре, прави ги. Или всички умират, или всички минават. Но аз няма се жертвам. От това е стратегията. Аре, минайте, скачай. Най-тъпо е като някой скочи отстрани. Даже не е скочил на стъкло. Аре, скачай. Аз се правя нафака. Така. Много годзили има тук. Тут ти може да мине за 40 секунди. Ой, аз имам то танца. И също, приятели, напишете от кой сезон играете Fortnite. Ако играете играта. Аз съм от Chapter 2 Season 2. Аз съм от Chapter 2 сезон 7 началото. Аре бе, скачайте бе, какво всички гледат, защо никой не скача? Но аз няма скоча. Да, те се засилват с някакъв спринт и спират и скачат и точно спират и си мислят, че някой ще им се върже. О, Годзила скочи! Бас, рип Годзила! О, не, това съм много внимателен. О, добре. Охо! Ега си, какъв късмет. То всичко беше напред, бе. Аре, минахме го, бе! Су! Какъв то танц, бе? О, гледайте го. Аз съм извънземен. Мартин умря. Сълзи за Мартин. Сега съм Годзила, гледайте. Чупя града. Много време дава. Има време. 20 секунди. О, после има бой с кирки в една форма, която е триъгълник и квадрат един от друг. Знаеш, че предния път играхме Готуи и Йоан, останахме аз, Йоан и още нами някакви там в последния рунд и Йоан вика да не се бие, да ме уби. Йоан е, ако гледаш това видео. Кармата ще се върне, Йоане. Бот такъв. Ето. О, гледайте, ма съм там вдясно. Аз ще ги бия с китара. Приятели, вие знаете ли, че преди Star One е можел да би 80 и от по-далеч, и да би от по-далеч? Ти кой си най-просто? Не, ама е било отдавна, къде е било OG играта. При мен се е бъгнала топката в краката. Това не е честно. Tako правите. Това е стратегията. Скачаш и спринтираш. Понякога като скочиш, може да биш някоя кирка.
О, тук се бият. Аз не я мърдам. Искам победа. Ти си добре. Аз съм добре. За да ме победя. За видеото да ме победа. О! О, с 4-ма! О, то свирото много се би. О, как? Ей, върнах му кирката. Браво. 3 останаха, о! 3! 3 останахме! Охо! На 3 хита с кирка сам. Не! Бийте там, моля ва. Бийте там сега, не се излагайте си. О, не! На 20 съм! Не съм на 20. 2 хита. Аре, бийца, бе. Аре, козички. О, много съм тъп. Умрях. Приятели, това беше от видеото. Ако ви е харесало видеото, ударете камбанката и го харесайте и се абонирайте за канала за още такива видеа. Аз бях Виктор и това беше от мене. Довиждане! Ти умрях рано. Браво, Марта! Довиждане, приятели! Чао.